Здравейте, знаещи и можещи хора! Казвам се Сунер Мехмет и съм от град Кърджали. Студент съм първи курс в Технически университет Габрово, специалност компютърни системи и технологии. Изключително много се радвам, че ще имам възможността да бъда в тази годишната лятна академия. Какво е всъщност лятната академия ли? Лятната академия е едно страхотно изживяване. Това е седмица, която разбираш, че си адски много продуктивен. Запознаваш се с страхотни хора, които са енергични, позитивно настроени и мотивирани. Ще научиш много в лекциите на менторите, които са големи специалисти. Но всъщност и вършиш много сериозна работа. Едно от нещата, които научих, е да работя в екип. Но също така и много се забавляваме. А как се забавляваме ли? Подготвил съм видеоматериал от миналата супер лятна академия. Роли, боли е така, скачи така, давай, шоу ас! Няма място! Ох, чакай сега. Емо, ще обясниш ли какво правим? Уважаеми зрители, в момента това са нарича славянско ядене на торта. Станали сме в славянски клек, групово, ядем торта, на аз сме заради сега. Ядем торта по хелти начин. Много специално за Лазар Радков. Лазо, за тебе го правим това нещо. Хубаво на петички. За Лазо! Нека отслава.